Заради тези обвинения потърсихме позицията и на областната дирекция на МВР в София. Оттам обаче ни беше отказано да коментират. Може би заради висящото дело и досъдебно производство, ръководено и под надзора на специализираната прокуратура, ще продължим да търсим тяхното мнение. Натам, тройна амбулаторна съдебно-психиатрична експертиза ще даде отговор на въпроса дали майката на стрелеца от Лясковец трябва да бъде настанена в психиатрия. Стефана Савова продължава да повтаря, че не е виждала нищо ненормално в поведението на сина си. Независимо, че Петко Савов не е излизал няколко години от дома си и въоръжен до зъби, посрещна баретите, дошли да го арестуват. Смъртта на командоса Емил Шарков обаче ни накара да се върнем 20 години назад. Тогава две барети загинаха, но от приятелски огън. Заместник командирът на специализирания отряд за борба с тероризма Марин Чанев и главен сержант Георги Георгиев са покосени от полицая Митю Петров. И докато операцията в Лясковец е била планирана предварително, през далечната вече 1994 година, липсата на координация доведе до престрелка между свои, завършила с трупове и куп разбити съдби. Малко преди 19 часа е арестуван соченият закръстник на българската мафия Иво Карамански. Полицията е на крак, страхуват се от отмъщение. Пред блок 29 в столичния квартал Белите брези пристига патрул на полицейското подразделение за борба с масовите безредици. Минути след това деца казват на униформените, че в блока са влезли непознати мъже с калашници. Четирима полицаи влизат в асансьора. Сред тях е и 29-годишният тогава Митю Петров. Слизат на 10-я етаж и тръгват по стълбите пеш. На междинната площадка между 10-я и 11-я етаж, точно 1-200 палада сме минали, спрях се, защото видях човек на стълбите от 11-я етаж нагоре, само парапетът на делеше, цивилен, приклекнал с автомат. Такъв какъвто носа и аз, калашник. За момент се спрях, извиках не мърдай полиция и на полицията е вече пъна един дълъг ред. Униформените отвръщат на огъня. Митю Петров заляга по очи на стълбите. Ушите му пищят от оглушителната стрелба. Още не знае дали е ранен. Усещайки, че съм жив, ставам, зареждам автомата, почвам да го гона и стрелям по него. Той отстъпва нагоре. Завива на площадката между 11-я и 12-я етаж. Завивам надясно и срещу мен другите двама с пистолетите. Разминихме си изстрели. Аз не знаех на колко места съм улучен. Отписах се и реших да се хвърля върху тях. Поне да им попреча да стрелят по колегите, защото аз не знаех, че колегите са избягали. Бях сигурен, че са зад мен. Ако тръгна назад, спирам ги и ставаме голяма неподвижна мишена, 4 човека купчена. От едната страна с пистолет, от другата страна с автомат. И хвърлих се, работа е прядо ръкопашен бой. Индианица, Бог да го прости, се опита да ми нанесе удар с крак. Аз му прострелях крака и го прихвърлих над главата си, падна зад мен. Завъртях се, с приклада ударих другия човек, той падна, обърнах се и видях, че на площадката съм сам. Първата мисъл на Митю Петров е, че колегите му са избити. Сменя пълнителя на автомата, но тогава осветлението изгасва. Опитва да извади фенерчето от джоба на униформата. От него са останали само парчета. Оказва се, че куршум се е забил в гърдите му и фенерчето го е спасило. Бронежилетка няма. Ние бяхме около 30 човека нашата рота и имахме само 16 бронежилетки. И по принцип, като се излиза патрул, независимо дали се очаква да стане нещо или не, винаги жилетките най-напред се дават на тези, които са женени с деца, след това от ергените на най-малките, дето най-малко са живяли. Пак аз бях на 29 години ерген, минавах за стария ерген и не взимах жилетка. Вратата на един от апартаментите се отваря и се показва ръка с пистолет. Човекът започва да крещи, че е полицай. Митю Петров му нарежда да се легитимира. Той изпълнява нареждането и показва полицейска карта. Човекът, който ми показа служебна карта полицейска, започна да вика защо стрелят и каква онова. И нашия начални щаб застана и така пред него чинно. И тогава аз разбрах, че това е някакъв много голям началник. И още не го познавах. Кой беше той? Беше Ботю Ботев.
По това време полковник Ботю Ботев оглавява отдел тежки престъпления срещу личността. Заедно с Григор Вълков отива при бившия полицай Иван Иванов, който е съдружник на Иво Карамански и държи казино Севастопол. За охрана вземат трима командоси от специализирания отряд за борба с тероризма. Води ги заместник командира, подполковник Марин Чанев. Той първи е покосен от куршумите на Митю Петров. Главен сержант Георги Георгиев Индианеца е тежко ранен. Умира малко по-късно. 20 години по-късно тогавашният министър Виктор Михайлов не съжалява, че е подписал заповедта за изпращането на баретите в Белите брези и обвинява подразделението за борба с масовите безредици за касапницата. Безредиците отидоха сами и от това стана цялата беля. Там отидоха баретите, а безредиците по инициатива на един от офицерите отидоха самостоятелно, след като получили сигнал от граждани, че е видял да влизат въоръжени лица в блока. При тази ситуация те бяха задължени да се обадят веднага на дежурни на Софийско и да им кажат къде ще отидат и какво ще правят. И ако те бяха направили това, не се бяха обадени на дежурни на Софийско, той ще им каже, че там са отишли баретите и те нямаше да отидат да се качат. Но те не се обадиха на Софийско, сиречи нарушиха това правило, качиха се горе и стана тая касапница. Митю Петров е уволнен дисциплинарно, въпреки че преди това дисциплинарен съвет от шестима души единодушно решава той да не бъде уволнен. Започва следствие. Заключението е, че Митю Петров е действал в състояние на неизбежна самоотбрана. Чувствате ли вина за това, което се е случило? Не. Не, значи този въпрос хиляда пъти да ме питат, хиляда пъти ще кажа, не чувствам вина, действал съм като по учебник. Ако съм бил тръгнал да трепа, аз щях да ги уронкам всичките, които бяха вътре в апартамента. Полицаят Митю Петров се превръща в обвиняем. Ръководителят на военна прокуратура Николай Колев го обвинява в предумишлено убийство на повече от едно лице, извършено по особено мъчителен за жертвите начин. Митю Петров прекарва 6 месеца в ареста на Развигор. Вътре има два дюшека на нара и една кофа за естествени нужди. Това е 6 месеца там и вътре в стената. Така има една ниша, така високо в стената, една кружка слаба, свети, осветява тавана и част от стените, долу е абсолютно тъмно. Там беше кошмар, там ядях само хляб. Храната, която се яде там, може да... Човек може да си умре от тази храна. Митю Петров твърди, че лекарят извършил огледа в Белите брези, пише нов протокол, според който полицаят хладнокръвно е екзекутирал баретите. Видите ли, входящите били от към гърба, а пък изходящите отпред от към гърдите, за да може да бъде удобно на версията на полковник Николай Колев, че след това съм ги доубил с по два изстрела в гърба. Митю Петров е преместен в Софийския централен затвор. Там се изправя лице в лице с хора, които е арестувал. Отмъщението не закъснява. Две циганчета ми скочиха. Никой не се намесва в коридора. Беше когато трябваше да излизаме на разходка. Падаха няколко пъти, после вече като почнаха да не могат да стават, нали, и спряха да ме нападат. Един юнак от скинхедс бандите пък. На двете противоположности. Той пък скочи ми в една ръцете. Успях да си извадя ръцете и го ударих само веднъж. Дигнаха го с носилка. Дигна са голяма патърдия. Намешиха са големи шефови и така нататък. И аз се оплаших да не умре. Защото ако ми беше умрял и той, тогава нямаше излизане. Митю Петров излежава 3 години от 7 годишната си присъда. След това започва работа като охрана в заведения, чистач на басейн и дори кравар във ферма в Гърция. 20 години след ювелирната в кавички операция в столичния квартал Белите брези, Митю Петров не крие мечтата си отново да заработи като полицай. Бившият служител на специализираното подразделение за борба с масовите безредици обаче работи днес в сушилнята в местния месокомбинат. Една от дъщерите му мечтае също да стане полицай. Митю Петров твърди, че няма да я спира по пътя й. Така тя също може да се превърне в служител на реда. Въпреки разочарованието, Митю Петров не съжалява нито за миг, че е бил полицай и е готов отново да облече униформата, защото вярва, че това е неговият живот и призвание.